Здравейте, дами и господа, това е TNT Империята. Ще имаме нови епизоди. Виждате, ето една избитка там, също там. А сега... Тук сме с... Тук сме с Рекс Амиго. 3 Power BG. С 3 Power BG. Да, ще ви сложи канала в описанието. Да. Не съм сигурен. Не, ще го сложи. Добре, тук във всеки епизод на TNT Империята по 10 минути само ще гледате яки размазвания, много големи дупки и да не казвам още какво. Добре, обаче ще клипа докато го напълним тогава. Да, ще спра клипа докато го напълним и след това пак ще се върна. Сега го пълним само до 230 нива и... Това е. Да, това е. Добре. Добре, тук сме на половината почти след 180 години. Добре, и новият член на хакерите БГ е? Новият член на хакерите БГ. Сама. Рекс Амиго, този самотникът от... Как беше, бе? От 3 нещо си там. Мален човек, аз искам това го дригна още сега. И аз искам. Добре, ще се върнем след още 70 години, за да видите... Чеки, аз много виж как изглежда отпреди. Добре, ще се върнем след още 80 години, за да видите как се е получило и якият бос. И само внимай да не ми краши сървъра. Добре, ето, вече го направихме. След 70 години. Вижте каква красота само. Вижте сега. Това е голема ръката. Падате. И така, сега, отгоре ли да го запалим? Не. Стой. Добре, значи, чето само да намерим пакта. Първо да отидем някъде далеч. Ето. Чеки, аз да отидем някъде далеч. Дали ми краши компа, не знам. Добре, аз вече може пак. Добре, ето, 3, 2, 1 и паля едното бобче. И сега вижте каква красота само. Така. Заби! Добре, виждате колко крашнато, но какво да направим? Заби! Знам, че заби! Аз съм по-далече мога да се движа. Не, той аз мога да се движа. Виждате ли каква красота само, колко TNT-та. Даже всичките TNT-та още не са изгоряли. Само тези, които са най-долу. Нещо такова. Добре, виждате каква красота, няма да си... Тя погледни клипа. Бе! Вижте каква красота. О, вижте, вече не крашва толкова. Сега можете да видите как. Пак почна малко така. Не ви интересува, важното е, че гледате такава красота. Няма да видите. Аре, бе! Няма нищо се види. Толкова време се трудите. И се заслужаваш. Виждате ли каква красота? Айде да направим още една такава. Да, бе! Ние пък не си за 1-2 часа. И другото, това го правихме 2-3 часа. И който се кандидал в леса, да кликвам като коментар. Аз се кандида, ника, левела и това е. Добре, сега... Само преди да свърши клипа, ще ви покажа само още една такава. Не такава сграда от TNT, само едно такова.
Може човек на тебе или крашна. За мен за малко ми крашна. Не, на мен, аз дори бях до него, не ми крашна чак толкова. Не са. Добре, четвърто, трето и първо. Ето сега ще видите. Аре, бе! Сега ще видите също една така дупка и... Добре, ето сега. Така... Добре, вижте, ето това е една част от капан. Така, отгоре, вижте сега. Къде е саунд? Ето. Добре, отгоре слагате саунд. И отгоре слагате два бутона. Или може би един. Те се запалват и вижте сега. Ето, вижте. И ето това се случва. В TNT империята. И аз бях Стас. Това беше Рекс Амиго. Той ще спира клипа и да направя нещо. Не може. Прочети тази книжка. Добре, дай ми да прочета. Мах клипа. Добре. Добре, ето пак книжката. Посетете ми профила, това е на Рекс Амиго, нали? Spring Power BG. Той също не снима такива неща. Добре, ще спра клипа. За малко ще се върна. Ето ни пак. Сега ще ви покажа още една такава тъмница. Не, чакай, още не ме телепортна, че тук е... Ти послушаш ли? Да. Хайде ми отивам. Но ти е китаец. Добре, ето го пак това. Телепортвам ли? Вижте сега и... Опа. Аре, да, телепорт. Добре, аз телепортвам до Рекс Амиго. Може той да не се чува, де. Добре, сега снимаш ли? Да. Добре, това е, да знаете, машина за гастове. Аре, ще се спомня. Добре, ти с яйца ли си ги... Бъркал. Опа. Омага, ти си... Добре. Да знаете, че може да краснете сървъра. По принцип, те трябва сега да умират. Добре, дано да ви е харесало. Абонирайте се, харесвайте. Ако не сте оценили този клип, сте пълни тапаки. Мразите гадове, където са на този номер. Значи да си пише някакъв номер. Надявам се. Добре, ще напиша аз един номер. Може е някакъв рандом, да не е моя. Ето 0884567272. Казах да не е моя и този даде моя. Това не е твоя! Това е моя! Да, бе, точно. Аре, аз се обърна на мен. Да видя. Добре, хора, ако вярвате, че това е моя серия, ми първи ръката. Надявам, че това ви харесал. Добре, дано клипа ви е харесал и... Вижте как аз сме в небето. Да. Аз не съм се обърнал към тях. И